Чакаш с ножа и... Да, хубаво е да го прибереш. Защото всичко се Питали му снимаш? Да, между другото всичко. Преди около месец един от тук присъстващите на масата вече направи някакъв юбилей там. 12 години, 14 ти ще кажеш ли беше? Юбилей ли? Аз? Не беше ли юбилей? Не. Средно. 40 години. Да, че пълнолетен. Не е за юбилей. И вече и почерпи. Яко ни почерпи. Пивахме по едно кафе с една пастичка. Някои не дойдоха. Някой не дойдоха. Някой чухме. Умишлено те не могат всички да се харесват. Той ние се насилихме, ама как си да? Те са принудени, така да кажа. Да, и... Какво се прави с оборнината? Тропнах по масата и който не мога ми каже копче дойде, който можа да ми каже копче не дойде. От тази гледна точка решихме, че като наш уважаващ другар е редно да се контролираме от А до Я. Всеки един момент, в който влизаш в нещо пред тебе, да се върти един обем и да знаеш, че ти в мрежата и матрицата е покрай тебе. Зависи морска. Жена ми знаеш? Кой това? Видеокарта, бе, брат. Почти дружен, да. От Роб Морис. Видеокарта, бе, не виждаш. Не знам, Курсов ти препоръча, Курсов го обработи. Благодаря много добре с скайпа. Верно ли? И поздравуване в Airsoft.bg. Да, в Airsoft.bg било по принцип. Искаш, не искаш, поздравиш. Или предаде, че имам проблеми. Така каквото е? Вижте на нормални си. Вентилатор. Даже и духа. И тук мъй. Тук на мъй. Пак и гел. Какъв вентилатор? Да, но това им беше едно от нещата видео. 4 климатика разбудихме, докато мериме размера. Какво правите, изроди? Програмиране, няма нищо да питаш. Plug and play. Значи разбирам. Има някаква дискетка. Другите компоненти от компютъра трябва да ги хванеш здраво, защото вентилаторът е твърде мощен, да не да ги изкуват кутията. Два дюбела към пресет. Да не ли да не мога. Изроди безподобно. И откъде сега да намеря по такъв изход, аз съм много изрязах цялата кутия. За да мъй. Добре, вземи го и какъв изход. Просто не знаеш как се ядоса в неделя. Някой някъде резултат. Да, някой да... Изроди. Верно мечтата им беше такова нещо. Шви се подслушили, това е пари за това. Гледа, брат, 4 климатика. 4 климатика.